Уважаеми зрители, отново сме заедно във втората част на предаването на Поглед Инфо с нашия гост, професор Дарина Григорова. В първата част, по-голямата част от времето, посветихме на случващото се в православния свят и събития в Украйна, които са зловещи. Но във втората част бих искала да поговорим малко за едно събитие, което беше в центъра на вниманието дни наред и продължава. Това е срещата на БРИКС в Казан. Как я оценявате, какви последици и най-вече коментарите на Запад бяха кой е бил, какво е казал и особено, разбира се, генералния секретар на ОНЕ, като се спестиха особено у нас ключови изречения от неговата реч. Обърна се внимание само за това, че казал, че трябва да се постигнат, нали, мирен изход съгласно устава на ОНЕ за ситуацията в Украйна. И с това приключиха в София коментарите на нашите традиционни наблюдатели. Какво мислите вие за това събитие, което наистина в Москва го оцениха едва ли не по-важно от резултатите, очакваните, които са на изборите в Щатите? Знаете ли, БРИКС не е просто една от поредните трансрегионални организации в процес на структуриране, а има много принципна, концептуална, философска разлика между БРИКС и останалите трансрегионални съюзи. Тъй като БРИКС, целта му е да обедини глобалния юг и глобалния изток. И разликата с глобалния запад е съществена именно в концепцията. Значи, първата разлика, много, може би една от най-важните, че БРИКС е срещу системата на клуб на избраните, каквото е характерно за глобалния запад и за G20. При БРИКС стремежът е точно обратният. Да, имат ядро, но имат и БРИКС плюс. Сега бяха 35 държави. Тоест принципът е да се приобщават всички. Различни нива на диалог, интеграция на интеграциите, както искате го наречете, но това, което те наричат инклюзивност, т.е. да включат всички в демократичен, инклюзивен, многополюсен свят. Това е едната много важна концептуална разлика. Втората разлика, която е пак част от основата на философията на БРИКС, е отношението към пазара. При глобалния запад пазара е в услуга на богатите и архаизира бедните. Тоест, дали чрез санкции или чрез доброволни реформи, да ги нарече, но се деиндустриализира периферията и служи на центъра. Това е колонизаторска политика. Дали ще наречем реколонизация или неоколониализъм, няма значение. Отношението на БРИКС е обратното. И точно затова използва това понятие справедливост, т.е. отношение към всички, независимо малки или големи. Друг момент, концептуален, пак много важен ми се струва, това е, беше казано сега в Казан, за БРИКС цивилизационно разнообразие. Т.е. допускат се най-различни цивилизации заедно по хоризонтала да вземат решения, за сега търговско-икономически преди всичко, но важни за бъдещето на цели региони. Докато глобалния запад има стремеж към цивилизационно унифициране. Джендър идеологията е един от инструментите за тази унификация. И ако в глобалния запад имате иерархия, на върха на геополитическата хранителна верига е Вашингтон, второто място може да е там да има текучество, но има иерархия, при БРИКС има хоризонтал, т.е. има равенство. Това по този начин се разбира многополюсния свят. И още един важен елемент ми се струва, който отличава БРИКС от глобалния запад, т.е. глобалния юг и глобалния изток се различават от глобалния запад. Една много модерна сега тема е екологичната. Т.е. за глобалния запад това е инструмент за колонизиране, т.е. да те принудят чрез екосанкции да се деиндустриализираш и да станеш зависим от външни технологии, дали те ще са полезни или не и какво ще стане след като ги въведеш, това още няма никакво значение. Докато отношението към екологичната тема на БРИКС е
Да, запазва се природата и се цени, но не се превръща в екологизъм, т.е. в идеология. Т.е. мисля, че това е най-същественото. И това се потвърди сега в Казан, където е все по-широк формат на тези срещи, вие, както вие казахте. Да, 13 държави станаха така наблюдатели. Нали, да, вече има и държава партньор, наблюдател. Да. Т.е. разширява се именно тази, тези, те го ничат мрежа или хоризонтални връзки под най-различна форма. Те може да са международни, може да са трансрегионални, а може да са локални. И казаха, че не са срещу никой. Абсолютно е така. За Русия това е... Значи, ако говорим за ядката, ядрото на БРИКС, има дисбаланс икономически, като вземем Китай, той е мастодонт икономически. Обаче този баланс, дисбаланс икономически, Русия го компенсира с политическия си фактор и с това, че единствената държава, която сега може да защити своя суверенитет, и конфликта в Украйна е един от тестовете. Той е много важен за всички. И напоследък на всичкото отгоре доказва, че напредва. Именно. И именно. Даже днес си позволиха на Запад, понеже специално четох там в Financial Times и New York Times, написаха: най-силната армия в света е руската и трябва да го признаем. Аз бях така смаяна, честно си признавам, защото от тяхна страна такова признание така е сериозен сигнал. Защото в крачка са се учили. Да, но да го разберат този сигнал и в Европейския съюз, защото мисля, че там още са в някакво друго време. А те, да не говорим момент... за нашите евроатлантици съвсем. Но това е наистина структура изключително важна. За Русия е много важна, защото това е паралелна интеграция. Значи тези, които не са в Евразийския съюз, чрез БРИКС, това е постсоветското пространство в Централна Азия, влизат в интеграция с Русия. Т.е. това е и паралелна интеграция. Що ми Пашинян беше там? Разбира се, така отчета се и на Запад, че президента на Казахстан не беше, но си беше изпратил така на високо ниво свои представители. Там има такава една политика, много странна напоследък, която в Москва така се... Доколкото аз чета, нали, коментарите, не винаги се приема. И се критикува, разбира се, но най-любопитно беше и много се коментираше, че не се въведе така наречената единна валута, нали, която е валута. Това е процес. Да. Точно това исках това е да го подчертая. Единна платежна система, това е следваща крачка. Кога ще се осъществи, важно е, че се работи за него, че се заявява. Той Гутериш в речта си в Казан точно това каза. Нова финансова система, която да даде възможност за участие и на уязвимите държави, а не сега, както се случва, те са потърпевши. Именно. Уязвими и да няма избрани, да няма привилегировани. Да. Това, ако се върнем към концептуалните разлики между БРИКС и глобалния Запад. А това вече има сигурно бъдеще, защото ще привлича все повече интерес. Това значи, че все пак трябва да се направят реформи в ООН и да има представители на тези държави там в взимащите главните решения. Но... Това не знам за сега. Доколкото Русия знам, защитава... в Москва са предложили Индия за член на Съвета за сигурност на ООН. Но това е, разбира се, въпрос, който... Реформата на ООН зависи как и дали... Знаете ли, това е единствената Съвета за сигурност, единствената много важна институция, която оцелява след Втората световна война и светът, който започна да се руши, този биполярен. И съответно има локални конфликти и сега се повече се увеличава. Тоест Съвета за сигурност е много важна институция. Ако се реформира... може да се рискува да се дестабилизира всичко. Тоест тези реформи са много, много трябва да бъдат акуратни. Така че не мога да кажа сега. Именно. Но за момента това е тази институция, която е уважавана и защитавана от Русия. Именно чрез Съвета на сигурност, за сигурност, защото там са победителите от Втората световна война, разбирате ли? Правото на победителя е там. Затова 9 май е важен.
Затова победените скимтят и се опитват идеологически да елиминират този първо и като памет историческа, а после и вече като инструмент съвет за сигурност. Така че там е много специфична тази, ако ще има реформи, как ще се осъществява. Не е толкова безобидна. Безобидна. А Индия, между другото, тя има също своеобразно поведение. Това е много почти странно. Като Казахстан, аз виждам много голяма разлика, просто е по-малък. Напусна преждевременно, както се казва, срещата в Казани беше, така коментирано сред някои от изданията в медиите на Запад, че неудовлетворен едва ли не е останал, което... Не, това вече са тълкования, но балансът между Индия и Китай, това е Русия. Всъщност това е качеството на Русия да бъде балансьор. Тя това каза имперския... с срещата, която си направиха и така взето решение за съвместното така съхраняване на границата им, общата, която имат, което не се е случило вече не знам от колко години. Така е, да. Което наистина е дипломатически успех за Москва. Нищо, че казваме дипломатически успех на Путин, това си е на Русия успех. То е стратегически. Разбира се. Разбира се. Така че много внимателно трябва да се проследяват и тези коментари, които се правят на Запад, защото те винаги целят нещо по-различно. Нали, напуснал по-рано, значи недоволен. Не отишъл... Кой не беше отишъл? Не знам дали ще коментират как беше поздравен Путин от председателя на ООН. А, да. Това всъщност има една снимка, която всичко показва, но мисля, че това е... Или прегръдката на Моди с Путин, да, защото тя беше красноречива и така едно ръкостискането с Си Цзинпин, което показва достоинство, нали, така, големите държави, колко сериозно се ръкуват. Тоест, на Запад се проследява всеки жест, ама когато им изнася, както се казва, разговор. Да, те са по-интересни с това, което не виждат. Това всъщност повече говори, това, което не коментират, е това, което ги интересува живо. Поне за Русия, така. Да. И мислите ли, че в тази ситуация, след Казан, Русия ще се справи с всички тези предизвикателства, които по цялата и граница се сервират от западния свят, за да може да устои на този ред, който неолибералите с зъби и ногти съхраняват. Първо да видим как ще минат изборите в щатите. Това ще бъде следващия ми въпрос. Това е загадка и за нашия политически елит. Сигурна съм. Ще чакат да видят какво ще излезе там, за да правят правителство. И не само, да. Така че всички са в очакване. Много важни са тези избори. Все пак е велика сила. А за Путин той това го каза и на пресконференцията си накрая в БРИКС, че за него най-важното е сигурността на Русия. И че дори ако има опит за дестабилизация, те са готови да му мислят тези, които ще дестабилизират. Тоест това беше заявено директно, както директно беше заявено, че Русия не може да съществува, ако не е суверенна. Т.е. суверенитетът за Русия е жизнено важен и ако има държави, които могат да си позволят той да е пожелателен или само на хартия, според спецификата им, при Русия е точно обратното. И това беше заявено нееднократно и мисля, че е ясен сигнал за външния свят, че точно това прави политическо ядро Русия в БРИКС, а икономическото е Китай. Но политическата позиция инициативно идва от Русия. Макар че съюзът е търговско-икономически. Преди всичко на това държи и Индия, нали, да не се превръща в нещо друго. И Бразилия даже. Да, но няма и нужда. Няма и нужда от превръщането в нещо по-различно. Такава му е функцията. Така че мисля, че много зависи от тези избори нататък. Каква ще бъде? На Съединените щати, евентуално анализите, които там се правят, че ако е Тръмп, всъщност ще се реши по един начин ситуацията в Украина, или ако е Харис, по друг начин. И може би това в Киев най-така с трепет или може би с тревога чакат какво ще се случи. Защото изборите в момента текат в Съединените американски щати. Така е, да. И опасенията, че и там не само в Грузия,
както те твърдят, на Запад, и не само в Молдова, където вече има много факти, които доказват отклонение от правовия ред. Но както каза Сандо, процентите няма значение. Да, да, вярно. Фразата остава като... Ами ще видим на втория тур, когато... Значение. Вижте, там у нас почти не се каза, но примерно в Гагаузия, в Тараклия... Нашите българи там са здрави сили. 4% само е получила госпожа Сандо. Това е много интересно. Която на всичкото отгоре не е гражданин на Молдова, на Румъния. Така. Това трябва да се подчертава тези неща, както и в, примерно, в Ереван президентка. По същия начин чужд гражданин. Или както има в Киев и имаше министри, които са... Нали, граждани на друга държава. Може би това беше една от причините у нас да се приемат тези някакви закони, изменения в Конституцията и чужди граждани да могат да участват в управлението. Със сигурност, да. Това е удар по суверенитета. Точно. Няма друго обяснение. Добре. Това, понеже всичко е със ако тези избори в щатите, мислите ли, че Путин беше откровен, когато каза, че предпочита Камала Харис, защото е абсолютно същото, което те познават, нали, дори да го приемем за чувство за хумор, Русия има достатъчно добре подготвен екип за общуване и с републиканци и с демократи. Но винаги по-добре са се разбирали с републиканците. Така е, но за тях готови си и на двата случая, и на двата сценария. За нас е по-важно, даже бих казала. Но тук ще стане голяма тревога. При нас би повлияло, мисля, че много по-драстично и по-положително. И в Европа, в Брюксел, защото всички евентуално, са рожби на демократическата евентуално, партия. Евентуално, да. Т.е. за нас това е много по-важно, отколкото за Русия. Русия е готова и на двата варианта, и на двата сценария, и няма да отстъпи от интересите си. Това е всъщност заявката на Путин. Тоест, не ни питайте кой ще спечели, не се намесваме никъде, в каквото ни обвиняват, но няма да отстъпваме от интересите си. И ще работим и с едната, и с другата администрация. И те ще се разберат. Независимо коя от двете. Между другото, заради линията на фронта и това така, дори ако погледнете икономическия ръст на Русия и на щатите имат икономическия ръст, Европейския съюз е има спад. Тоест, само тези показатели да погледнем, означават, че тези две сили ще се разберат, щатите и Русия. И нещо повече, ще излизат развити икономически от тази ситуация на санкции и странна политика, от която пък ние затъваме. Така че за нас е по-важно, ми се струва, тези избори. За Русия да не я мислим изобщо. Се справи с едното и с другото. Да, а как си обяснявате политиката на Белград, на Вучич специално? Ето сега Урсула фон дер Лайен обиколи така наречените Западни Балкани. Скопие беше няколко часа. Нали, там, да не засякаме тази тема, болезнена, нали, предвид нашата политика, която имаме с Скопие. Но беше предвидено 2 дни да бъде в Белград и отказа среща с, представете си, мотив, понеже министъра на икономиката се срещна с министър на икономиката или икономическото развитие Решетников по същото време бил в Белград. Сега, дали е нарочно това посещение или случайно стано, мислите ли, че с такива ходове се поддържа така ниво, както се казва, на Европейския съюз, особено на Урсула фон дер Лайен, която оглавява най-важния всъщност орган. Ето, това е първо сигнално поведение и реактивно. Точно това най-малко щях да ви кажа. Дали Вучич ще успее с тактиката на Тито, не съм много сигурна, но поне тези специалисти, които се занимават с Сърбия, това по такъв начин му определят профила. На 2 стола се опитва да седи. Точно като Тито. Седи, обаче имаше прозвището, че беше момчето на мамчето, пък сега се казва, че е момче на съответни служби, които се намират на острова. Но и това се пише открито в сръбски медии. Аз
цитирам mm-hmm. техни mm-hmm. така анализи, които се правят. И самия факт, че отида в БРИКС, разбира се, изпрати Вулин, който е вице-премиера, mm-hmm. той е проруско настроен. Така се казва, нали, в правителството на Белград. По-интересно е, че Орбан има интереси към Москва и Пекин и не знам, Урсула, може би с него не трябва да си говори след време. Еми, че той Орбан сега отиде в Грузия. Да. И отиде, ама вижте в Брюксел как реагират. Това са двустранни отношения, нали? Не е представител на Европейския съюз, но нямаше гневната нотка. А той само преди няколко дни отиде тук у нас, мисля, че не се и отрази на вечеря с Макрон по негова покана. И там се срещна и с Лю Пен, и с Меланшон, и цялата mm-hmm. опозиция. Но на вечеря с Макрон, много интересно какво са си говорили. И както виждате, Фицо го стрелят, ето пак е имал опит там, да, нали, да, да. За някаква така... Покушение. Покушение, да. Към него. Орбан оцелява. Слава Богу! Да, за сега оцелява и той е един от светлите примери за именно централна европейска държава, която може да отстоява националния си интерес. Мисля, че това е най-добрата тенденция за оздравяване на Европейския съюз. Да, със тази вълна, която стана. Наричат ги крайно десни, не знам си какви партии, но всъщност епитети, това са... Колко да, но всъщност това са хора, които искат такива промени и реформи на Европейския съюз. Не закриването им, никой не е пожелал. Uh-huh. Но вижте какво става в една Австрия. Една Австрия, толкова спокойна държава, ето кмет са убили в Горна Австрия и още един човек, не могат да намерят който е. Това в тая спокойна... На... Това е повсеместна деградация. Това се това, случва в Европейския съюз. Това исках да коментирам. Какво става с така наречената наша Европа? Нивото на стандарта пада и постепенна хаотизация. Да, а гнева расте на хората. Няма как, няма как да... Това е нещо естествено. Да има напрежение социално. И Volkswagen да затваря три от големите си заводи на територията на Германия. Не само той. Немската промишленост се мести в Щатите. Защо? Защото Щатите дават прекрасни условия. А да, той Тръмп го каза, че ще им даде преференциални условия. Да. И те се местят наистина. И затова има ръст на икономиката в Щатите. Има и в Русия, въпреки санкциите, или може би благодарение на санкциите. А да, те си стегнаха икономиката. Да, а какво се случва у нас, има предвид целия Европейски съюз? Деградация, да. Така че оздравяването само този път. И в... А не, да не говоря за мигрантите, нали? Да не я почваме тази тема, защото тя е повече. При една държавна така разумна политика, това е все още проблем, с който може да се справи. Просто е, че точно обратното се случва. Деевропеизация, това е смисъл на тази политика. Да, за съжаление, първата част завършихме така с една оптимистична нотка и аз много така се въодушевих. А сега с реалистична. Горката стара Европа, както се казва. Да. Много трябва да се мисли. Много трябва да се мисли и нещо да се направи. Това няма друг изход. Европа трябва да се вземе в ръце. И може би това, което у нас вече редовите българи не крият смяна, искаме смяна на елита, защото няма за кого да гласуваме. Това беше репликата, която традиционно всички използваха. Поне тези, с които аз се срещах, аз се срещам с доста хора. Не, така, ама не гласуването не сменя елита. Това е другата част. Нали, да, на... това е продължението. Да, продължението. Така, да. Че няма... Може би в Европа по същия начин трябва да се... мине по тази линия, защото друго спасение няма. Да, това все още е опция. Да, не е нещо, което е вече... Да. Много ви благодаря за това участие, защото времето ни изтече във втората част, за съжаление, но се надявам на нови срещи, събития колкото искаме, да, толкова да. И те не всички ще ни бъдат така много приятни, но трябва да бъдат коментирани. Благодаря ви. И аз благодаря.